Ти постави официален рекорд за най-голяма поръчка от вебсайта ми до този момент. Как те кара да се чувстваш това? Това означава, че ми имаш доверие, което е най-важното за мен, за което ти благодаря изключително много. Чудеше се, ама знаеш ли, че ще звънна един ден, рано или късно? Joron Intense 10 мл. Отваряме сезона с него. После имаме молекулата, Molecule O1 10 мл пак. А после имаме 10 мл Ксержов Naxos, нали така? Да. Добре, Terre d'Hermès чистия парфум петичка. Да. После имаме Creed Aventus петичка. Да. Mancera Red Tobacco Intense, не е нормалния, Intense версията, петичка. Тук се търся повече тайност. Torino 21 двойка. Dolce Gabbana The One Intense 5 мл. Буде Шанел петичка. Това ми от комерциалните. Да. Сержов Дом 2 мл. Да. И завършваме поръчката с Ultimate парфюма Александрия 2 5 мл. Доста стабилен. Доста стабилен. Понеже правиш поръчка за 360 лева, искам да ти направя един подарък от мен. Ще ти сложа допълнително 5 мл на едно парфюмче Parfums de Marly Layton ексклюзив. Все още го няма в сайта, така че ти ще бъдеш първи човек, на който ще изпратя Parfums de Marly Layton ексклюзив. Ти как разбра за мен? В Инстаграм просто попаднах на едно клипче от Авидал Сузопол. Беше за първия клип, който гледах и оттам. Ага. И ти като Дани не искаш да даваш цяло състояние за един парфюм, искаш да пробваш преди да купиш. Тесни бутона по-долу и заложи на отливка от Calmine в Shop. Парфюми от 2, 5 и 10 мл и можеш да избираш между тези и още доста парфюмчета.